Фундация Конрад Аденауер е германска политическа фундация, изповядваща християн-демократическите ценности. Тя работи от 65 години за мир, либерална демокрация, правова държава, правата на човека и социално-пазарно стопанство. Седалището и академията на фундацията се намират в Берлин. Освен това, тя присъства с образователни форуми в 18 германски града. В Германия тя има 560 сътрудници. Фундация Конрад Аденауер има също така дългогодишен международен опит. Тя работи в 120 страни и има 107 бюра в чужбина на всички континенти с общо 737 сътрудници. Фундацията открива бюрото в България през 1994 година и от тогава е осъществила многобройни проекти с партньори в страната. В момента бюрото се ръководи от Торстен Гайслер, който казва: С нашите български партньори и приятели ни свързва дълго и основано на взаимно доверие сътрудничество. Заедно работим за укрепване на сътрудничеството в рамките на Европейския съюз и НАТО, за западните ценности, върху които са изградени тези два съюза. Свободата, демокрацията и правовата държава са ориентир за нашите действия и в България. Ние с удоволствие работим в тази страна, която е постигнала толкова много след промяната през 1989 година. Основният въпрос е как изглежда българската гледна точка според мен към идеята за геополитическа Европа и какъв е българският интерес и как той трябва да бъде артикулиран. Казано. Не знам, Валери, коя част от този въпрос ти би искал да подхванеш. Принципиално не приемам разговорите за геополитика в Европа, не приемам тезата, че Европа трябва да се занимава с геополитика, че европейската външна политика трябва да бъде основана на геополитическите принципи. Геополитиката е агресия. Единствено агресия. Който говори за друго, значи неправилно употребява този термин. Геополитика означава контрол върху пространството и хората, които живеят на това пространство. Политиката на Европейския съюз е точно обратна. Тя е good neighbor. Ние сме добри с нашите съседи, ние им помагаме, за да живеем, за да разширяваме нашата сфера на благополучие. Това е нашата идея. И поради тази причина да се отъждествяваме с това, което някои правят като геополитика наистина, на европейско равнище, а да не говорим на българско равнище, ми се струва прекалено авантюристично. Това, което бих искал да подчертая, че наред с пандемията, ние имаме още две кризи. Безусловно, това е невижданата икономическа рецесия, спада, който се очертава, който на дъното, на който никой не знае какво се намира и никой не знае точно по какъв начин ще се излезе от този спад. Това не е финансовата рецесия от 2008 година, това е съвсем друга ситуация. Разбира се, агресивното поведение на ключови държави в света, които броя на тези държави се увеличава и действията им стават все по-агресивни. И третия принципен проблем, това е липсата на лидерство, което е в състояние да се оглави работата по решаване на тези процеси. Някои го наричат политически популизъм. Всякак може да го наричаме. Важното е, че в този исторически момент няма нито визионери, нито хора с достатъчна воля, нито хора, които са в състояние да мобилизират достатъчно подкрепа, за да почне работата по разрешаването на тези кризи. Пандемията не е нещо, което ще промени поведението на хората. Очевидно няма да промени поведението на хората. И пандемията не е нещо, което ще промени световния ред. Абсолютно безотговорно е да се пише, че вследствие на пандемията ще се случи нещо със световните отношения. Нищо няма да се случи вследствие на пандемията. Да, пандемията е фактор поради това, че отнема политическо внимание, че отнема ресурси,
че забавя редица други процеси, че увеличава хаоса, че слага отпечатък върху глобализацията и най-важният отпечатък върху глобализацията е това, че много скоро около половин милиард души ще се върнат обратно в структурната бедност. А структурната бедност ражда структурно насилие. Структурното насилие ражда масово убийство и масова миграция. Това е веригата, най-близката верига на въздействие на пандемията, която може да достигне и нашия регион. За мен принципният въпрос е, че когато говорим за политически решения, включително на национално равнище или на европейско равнище, ние търсим нова политика, базирана на прецеденти. И започваме, както Марк Ленар тук говори, да обсъждаме как ще поправим европо-американските отношения. Тоест, как ще ги направим такива, каквито бяха, когато бяха най-добри за нас. Това имам предвид. Търсим прецедента. Търсим и търсим отговора. Ако Байден спечели, ще стане ли по-добре за Европа? И Ленард много, много правилно е написан, че всъщност това отчуждаване от Европа, то не започна с Тръмп, започна още по времето и не само на Обама, но и по времето на Буш-младши. Така че това е тенденция, с която ние няма защо да се борим. Ние си имаме собствен път развитие и в този собствен път на развитие, за да не се връщаме назад към прецедентите, има един ключов въпрос. Ние правиме ли обединена Европа наистина, много по-обединена Европа наистина, или се връщаме към европейските икономически отношения? Това е ключовия въпрос. И ако трябва да търсим за ролята на Германия, Франция и така нататък в тази ситуация, те всъщност ще дадат отговор на този въпрос. Супер. Благодаря. Много благодаря. Може би само да припомня това наше изследване на общественото мнение. Мисля, че си говорихме за него, където стана ясно, че да, европейците много искат Европа, обединена Европа да ги пази. И може би така говорим за геополитика, в смисъла на крепостта Европа. Но същевременно те не искат да се отдава повече суверенитет. Тоест, така наречения хамилтониан момент, като че ли ще остане само на хартия. Няма желание за повече федерализация. С това, може би, да преминем директно към Христо. Как изглежда това от твоята гледна точка? Има ли българска роля? И също има ли мислене някакси за всички тези проблеми, които вероятно едновременно ще ни затрупат? Ако мога да продължа, благодаря ти, Весела, на въпросите, каква външна политическа есен ни очаква. Ами както и с очакваната втора вълна от COVID-19 епидемията, най-вероятно тежка. И всички поставки са на лице. Но аз бих искал да дам малко по-друг прочит на някои от последствията от пандемията през пролетта. Защото ако се говорим за външна политика, все пак трябва да минем през политиката за сигурност и основно и върху военно-политическите измерения, които много от страните изпитаха на своя гръб по време на пандемията. Защото, поне според мен, един от основните удари, които нанесе пандемията, именно към мултилатерализм. Все повече страни се обърнаха към решаване на проблемите си на национално ниво. И е много трудно, между другото, за което да е държава, докато е изправена в вътрешно-политическа криза, особено здравословна, да мисли за общи решения навън. Просто решава приоритет, всяко едно правителство винаги дава приоритет на решаване на проблемите вътре в самата си държава. Говорейки за военните измерения, едно от нещата, които се показа самата корона криза, е, че независимо колко добре въоръжена, колко модерна и колко голяма армия имаш, един малък вирус може да прави всичко по дяволите. Пример за това е един американски самолет носач, Рузвелт, мисля, че беше, в който се открих около няколко стотин заболели и цялата ударна
самодостатъчна група и изгледа с това. Тоест, един от най-големите средства за екстраполация на сила на Съединените щати беше унищожен без нито един изстрел. В рамките на един вирус, което тика много от взимащите решения, поне в военната сфера, за търсене на все повече автоматизация на военните процеси, на военните платформи. Тоест, ако до момента си говорим само за безпилотни летателни средства и една тема тук, поне в Европа, за безпилотни сухопътни бойни машини, най-вероятно това нещо ще бъде реалност в най-близко време. Самото дигитализация на военните процеси пък вече отваря много други проблеми в сигурността, защото прави много евтино и много политически евтино воденето на военни конфликти от високотехнологичните страни. А това може да има особено голям външнополитически ефект в бъдеще. Самото затваряне на обществата по време на епидемията през април и март, дай Боже да не се случва и сега на есен, доведе и до много по-голяма дигитализация на обществото. Но голяма част от процесите, които преди това бяха лице в лице, включително бизнес срещите, включително конференции, включително обсъждания на политики на ниво Европейски съюз, всичко минало. Което пък от своя страна дава изключително много поле на киберзащитата и на въобще на цялата политика по Cyber Defense, защото това отвори нови елементи на сектора, когато публични задължения или по-скоро управление на публични процеси минаха дигитално, което до момента не се случваше. А и това отваря нови проблеми в тяхната защита. Имаше моменти, когато даже и правителството на Великобритания без диска си беше отворило Zoom срещите и те можеха да се наблюдават и да се включват и хора отвън. Така че самите проблеми на сигурността и оттам и на намесата в работата на държавите се увеличават. Друго нещо, което поне забелязвам, е една начална нова билна превара между великите сили и то в лошия смисъл. От една страна се откри наново, че биовойната всъщност може би е нещо, което върши работа, въпреки всичките конвенции, които са приети противно на използването на биологични оръжия, и отвори много повече възможностите за военно сътрудничество с частния бизнес. От една страна в контекста на търсене на лекарство, но както се търси лекарство, така може да се търси нещо друго. Оттам нататък на преварата в биологичните biowarfare, както е на английски, вече е въпрос на време, ако не е факт. Което означава, че наистина от военна гледна точка или по-скоро от гледна точка на предизвикателството пред сигурността, нещата са много по-сложни, колкото бяха преди 6 месеца. Връщайки се оттам във външнополитически аспект, отказа на много от държавите да се придържат към каквито и да е форми на мултилатерализъм. Споровете със Световната здравна организация са едно на ръка. Но имайки предвид какво стане в самия Европейски съюз първите месеци. Затворени граници между особено в Шенгенското пространство не се е случвало десетилетия. Много от страните затвориха критични инфраструктури и обмен на стоки. Между тях самите, да. Хубаво тече много от държавите им дойде на време акъл, да използвам така хубавия български израз, че това би било много по-разрушително към Европейския съюз, отколкото което и да е външна криза. От това произлиза, че трябва и да се просмисли самия начин на работа на Европейския съюз. Било то на създаването на старата възражна, защото се наблюдава много възражна на старата идея за крепостта Европа, не само че като област, която се ограничава от миграция, но и в военно, и в медицинско естество също така. Самият дебат, който излезе за бизнеса и за инвестициите в чужди компании. В момента малко или много поутихна, но дебатът си върви, не е толкова публичен, относно дали трябва да се допуска толкова много чуждестранни компании на европейския пазар и да завземат ключови сектори. Примерът с Huawei, но не само.
включително и с онлайн гигантите на Съединените щати, като Google и като Apple. Оттам вече се върви като някакъв вид европейски протекционизъм, което тотално противоречи на много голяма част от идеите, които бяха буквално до преди няколко години. Така че, да, очакване много трудна външнополитическа есен и по-скоро следващи външнополитически години, когато много от страните ще гледат да си намират решенията на база на геополитика и на база на собствените си интереси, не толкова на общите. Много благодаря. Аз ще си позволя един въпрос веднага. Като допълнение на това, което каза за така българската перспектива, защото твоите наблюдения общи, мисля, че в 90% са си валидни, може би в повече дори за българския контекст. Няма да говорим сега за допускането на чуждестранни компании. Разбрах, че 5G мрежата е тръгнала. Дали е тръгнала с Huawei или не, не стана ясно. Може би това можем да говорим по-късно. Но може би да кажеш две думи как изглежда този източно-средиземноморски конфликт, който е най-близо до нас и който като че ли изглежда, че ще има най-много потенциал за развитие през следващите месеци. Говорейки за сблъска в момента между този сблъска, по-скоро конкуренцията между Гърция и Турция в района на източното Средиземноморие, това е с най-голяма опасност към средата за сигурност в България. Но тук трябва все пак да го разгледаме и в общи исторически контекст на отношенията между Гърция и Турция първо, тъй като подобни конфликти и съревнования не са от вчера, а и на вече продължаващия повече от десетилетие борба за разработване на ресурсите в Източното Средиземноморие, включително и с тук трябва да се добавят кипърските залежи, включително и израелската роля в техния добив, тъй като една голяма част и от гръцките, от кипърските фирми, които искат да добиват газ в континенталния шелф, всъщност са с израелски инвестиции. Оттам вече може да се търси много друг контекст. Но ролята и на Турция, по-скоро тук Турция го играе дестабилизиращ фактор. И тя се опитва малко или много да структурира вътрешните си проблеми, т.е. решават и вътрешни проблеми чрез външната си политика и чрез показването на сила в регионален, ако не и в световен мащаб. Самата Турция живее с едно усещане за себе си и то се справа в много отношения за регионален лидер и за регионална, ако не и за световна сила. Тъй като все пак говорим за страна, която е една от най-големите икономики в света. И в момента правителството в Анкара иска да облече това свое усещане за регионална сила и с конкретни измерения. Тук вече е ролята и на Европейския съюз, защото нито една от страните в региона може да се справи сама, да умиротвори някои от тези искания. За момента се получава, тъй като се постига някакъв вид на консенсус, на отдръпване назад с една крачка от Гърция и от Турция с идеята ни все пак да не се стига до по-продължаваща ескалация. За съжаление, тук липсва ролята на НАТО. И тук е голям проблем, защото това са две съюзнически държави, които за пореден път размахват оръжие една срещу друга. Казвам, че са три, защото и Франция участва в размахването. Ако трябва да може да вкараме и щатите, които сключиха договори за немалко въоръжение от двете страни, за придобиване на ново въоръжение, както в Турция, така и в Гърция. И за съжаление, тук НАТО не проявява своята роля на стабилизиращ фактор, а по-скоро седи като страничен наблюдател, надявайки се страните сами да стигнат до разума. Колкото да е трудно, все пак съм уверен, че ще успея да постигнат някакво решение преди, но в крайна сметка става въпрос за огромни залежи и за тяхното развитие, така че се надявам успеят да намерят решение, което да е взаимоизгодно и за двете страни. Макар че няма как да е победа и за двете, ще бъде най-добрия вариант да бъде загуба от едната страна и за двете страни, т.е. да не е толкова win-win ситуацията, но няма как да я постигнат. С други думи, ако говорим за европейска солидарност в рамките на Съюза и необходимост, защото за разлика от НАТО, в
европейски контекст няма този проблем, нали? Всички страни членки са от едната страна в тази ситуация. Ако говорим за европейска солидарност, според тебе за България това не е, това е по-скоро по-нежеланата ситуация. По-скоро ти смяташ, че ние трябва да сме еднакво, на еднакво отстояние от Турция и Гърция. Така, първо България е поставена в един доста по-специфичен момент за разлика от много други европейски страни, защото в крайна сметка това са две наши съседки. И ние трябва да поддържаме добросъседски отношения с двете. Не може да си позволим лукса като някои други страни, които са далеч от Турция, за тях те не са съседи. В крайна сметка да не говорим и за икономическите аспекти, като имате предвид, че трафика и търговията с Турция са едни от най-големите търговски партньори на България. Но не трябва да се пропуска европейската солидарност, защото единственият начин да се повлияе в този случай е именно чрез икономиката, тъй като икономиката на Турция, колкото и да не им се признава, е изцяло свързана с тази на Европейския съюз. И това е един от основните инструменти все пак на Европейския съюз, именно мерката сила и използването на икономическите инструменти за постигане на разумно решение от страна на двете страни. Да. Ами, добре, ние започваме да говорим вече съвсем конкретно. Ивайло, не знам дали ти би искал в този разговор да влезеш или може би да се върне малко да направим две крачки назад от там, където започна Валери, с това кои са големите кризи и дали сме видяли вече края или по-скоро. Най-хубавото предстои, така да се каже. Най-хубавото винаги предстои, трябва да сме оптимисти. За да видим какво става с конкретните кризи, по-добре трябва да ги сложим в по-широк контекст. Така че при всички случаи ще няколко думи да кажа за него. И първото нещо е, че понеже такава и тема сме си избрали, аз съм съгласен с Валери, че тази пандемия не е фактор, който ще промени нещо значимо. В смисъл има процеси, които текат. Тя може да бъде катализатор на някои процеси, но не е причина за тях. И няма как да бъде. Очевидно, че ние за пореден път се изненадваме на едно и също нещо. То е, че след 30 години, откакто свърши двуполюсния свят, още няма равновесие в международните отношения. Няма ясно определени центрове, има плаващо влияние на различни места, появяват се нови сили, залязват други стари сили и така нататък, което на целият този механизъм създава едно движение към някакъв вид равновесие, което сигурно някой път ще бъде постигнато, но в момента не сме в него. Така че всички тези процеси би трябвало да ги гледаме и през това няма създаден инструмент, който да реши тези кризи. На мен ми приличат така световните сили на един оркестър преди да започне концерта. Всеки си настройва инструмент. Да. И малко така свири на различни теми, за да види как му работи музикалния инструмент. Това, което виждам на Съединените щати, е използване на доста силови, особено при Тръмп, доста силови методи. До голяма степен деструктивни по отношение на международните организации, създаден ред и така нататък, с много ясни глобални амбиции и силен фокус върху Китай. Четох, не помня даже кой го беше написал, обаче ми хареса израза, че всъщност вероятно Тръмп не е аберация, а кулминация на някаква политика. Така че, ако чакаме изборите да обърнат посоката, в която се развиват Съединените щати, според мен има едни тенденции, които и тук това го има и в материала между другото на Марк, най-вероятно ще продължат. От друга страна, Русия търси възстановяване на имперското влияние. Това е очевидно на Путин идеята да върне славата, блясъка на Руската империя. Отново използва силови методи, като повече се концентрира в близката си чужбина. И тук това е в точки като Сирия, примерно, и където има трайни интереси, които са малко по-далеко от непосредствените и
граници, но общо взето за сега е фокусирана там с действията си. Китай използва доста по-различни методи. Те търсят увеличаване на политическото влияние, но по интересен начин, чрез технологии, чрез доста мека икономическа политика и инвазия. Въпросът е дали тези всички музиканти ще настроят инструментите си и ще започнат да свират в някаква обща партитура. За сега не го виждаме, защото очевидно, че има различни интереси. Европейския съюз няма нищо ново. Имам чувство, че той продължава да свири по същата партитура, по която е свирил преди 30 години. Ние непрекъсно се учудваме как се променя света, кой какво прави, защо го прави, ама как го прави. В същото време Европейския съюз много малко променя от начина, по който се отнася и към себе си, и към света. Очевидно, че ще има общ концерт тогава, когато се намери равновесие, когато всички тези различни интереси по някакъв начин съвпаднат в някаква обща система. Класически това равновесие трябва да се търси в международните организации. Проблема е, че те не са това, което са били продължение на дълги години, повечето от тях създадени след Втората световна война, някои малко по-скоро. Вчера честахме 75 години от създаването на ООН. Трудно може да се каже, че те са ефективния форум, който може да реши световните проблеми, но в същото време те продължават да бъдат незаменими. Няма друго, което би могло да бъде по-ефективно от международните организации. Тук пък нещо, което не съм съгласен с бележката, с материала на Марк, е, че действително Съединените щати действат доста деструктивно по отношение на международните организации. Странно обаче, Китай е много конструктивен. Той пък разчита на тези международни организации, в които сума време може да влезе и Световната търговска организация, и Световната здравна организация и така нататък. Така че тук се обърнаха някакси приоритетите. Ако преди време Съединените щати и Европа настояваха на сътрудничеството чрез международните организации, сега Китай го настоява. А пък такива сили като Съединените щати поставят на преразглеждане тези неща. Европа се чуди дали ако въведе такава такса за въглеродни емисии, пък няма да разсърди Световната търговска организация. Надали някой друг в нея се изпада в подобни дълбоки дилеми. По-скоро ги се обявяват. Какво търси всъщност Европейския съюз? Това според мен е основният проблем, който трябва да се зададем и мисля, че той не е ясно формулиран като отговор. Очевидно, мой отговор би било влияние, пазари, технологии. Това би трябвало да бъдат основните цели в международната политика на Европейския съюз. През тях би могло да гледаме отношението към Съединените щати, към Русия, към Китай. Като не казвам, че те трябва да бъдат еднакво отдалечени, но при всички случаи би трябвало да има някакъв собствен европейски интерес и трябва да спрем вече очевидно с илюзията, която всички имахме дълго време, че са вечни, нерушими трансатлантическите отношения. Във физиката гравитация се създава от масата. Значи тогава, когато има голяма маса, тогава се създава привличане. Ти можеш да имаш влияние, ако имаш тежест, ако си голям. Другото е, можеш да постигаш някакви успехи, но трайното влияние е да си действително фактор, който е достатъчно голям. Което означава, че Европейския съюз първо трябва да търси единство и тук са всички теми, свързани с процедурите, взимане на решения по външнополитически проблеми и така нататък. Сегашният е абсурден начин. Но това, което е най-важно, е Европейския съюз да пречупва всичките си действия, според мен, през това той да си засилва икономиката, да си засилва влиянието в новите технологии и да влияе чрез стандарти, което се случва в някои сфери, особено в цифровата икономика напоследък, в екологията, евентуално и в други теми. Но защо е силен Европейския съюз? Защото е голям пазар и защото е интересен. Иначе надали някой ще се загрижи за директивата за личните данни или за емисиите и целите от Парижското споразумение. Така че Европейския съюз би трябвало да търси влияние чрез това той самия да е голям, важен и да създава около себе си такива гравитачни сили. Сега тук през тези общи умозрения въпросът е как се решават отделните проблеми, без да влизам в дълбочина в тях.
Но сигурно някой ще каже, какво прави тогава с Навални сега? Русия го отрови, Европейския съюз да седи и да мълчи на тази тема, докато си укрепва икономиката и си развива технологиите. Очевидно е, че Европейския съюз пък не може да бъде моралният стожер на целия свят. Значи не е приемливо Русия да трови Навални и Европейския съюз да се държи с едно, нищо не се е случило. Но ако питате мене, също е толкова неприемливо големи банки, включително европейски, да перат пари на терористи и руски олигарси, и това да е някакси по-приемливо. И едното е толкова неприемливо, колкото и другото. Така че Европейския съюз, когато говори за санкции, крайно време да си подготви един инструментариум от санкции, защото там обикновено очакванията са много големи, резултатите са много малки и винаги ефектът е много по-малък от този, който се очаква. Примерно санкции срещу отделни лица, според мен би трябвало да има. Санкции срещу големи проекти, тук сигурно ще има различия с моето мнение, но примерно Северен поток 2 или Турски поток, при положение, че Русия изнася 80% от газа си в Европа, Европа изнася 40% от газа си от Русия, питам кой е по-зависим от другия. В смисъл, ние можем да ограничим руското влияние, да кажем, вие тровите Навални, ние не искаме вашия газ, Русия ще си изнася на друго място газа, европейските инструменти да влияят ще бъдат по-малки. Факт, че това нещо ще се случи неизбежно. Така че не може с голямо поведение всеки път да се гърми за всякакви теми. Включително Беларус. Ако Европейския съюз реши, че до слава Богу не виждам такива мнения, че Беларус е като Украина и сега там започва един майдан и една народна революция, която е прозападна, не е така. И аз не знам, Европейския съюз, освен да прави това, което прави да подпомага неправителствения сектор, отделни хора, да настоява за честни избори, за свобода на медиите и така нататък, не виждам каква по-голяма роля може да търси там. Това само ще създаде поредния замразен конфликт около Русия. Винаги, когато се увеличи натиска към Русия в близкото и обкръжение, се появява нов замразен конфликт. Последните са украинските случаи, преди това са Грузия от 2008 година и така нататък. Така че Европейския съюз трябва да развива, да гледа на всички тези проблеми през собствения си интерес. Собственият интерес, отново казваме, стандарт на живот и чрез това то влияе, Европейския съюз влияе и на съседните страни, икономика, технологии, които да й дават възможност да е доста по-силна. И последно, понеже много често и в съвета за външна политика говорим за европейски суверенитет и така нататък, честно ви кажа, аз не знам какво значи европейски суверенитет. Това е национален термин. Това е номера. Да, аз знам, че това е номера, само че дали не отиваме пак в една посока, която после се разочароваме, че трудно се случва. Както и да приемам термина европейска автономия. Нали? Сега покрай тези китайските маски и не знам си какво, всички казаха, сега тук в Европа ще си правим всичко, не знам как точно. И кой ще реши да го прави. Между другото, сигурно не е най-доброто, но паралел с Huawei по същия начин. Може да чакаме Ericsson и Nokia да направят оборудване за 5G, само че то ще бъде по-бавно и по-скъпо. Въпрос на избор, дали искаме. Или другия начин е да не се позволи на китайците с техните технологии да стават незаменима част от европейската икономика, което за мен е по-важно. Така че това, което Европа трябва да търси, е по-скоро тежест в международното отношение и тази маса, която да създава гравитация, отколкото автономия, суверенитет или нещо подобно. Чудесно! Много благодаря!